По време на семинара стана ясно, че основният начин за противодействие на корупцията е въвеждането на пакт за почтеност. Този механизъм работи успешно в 15 страни. Пактове за почтеност, които дават възможност на независим наблюдател да бъде страна, която наблюдава едновременно и възложителя, и участниците в обществените поръчки, и по този начин да гарантира на обществото много повече почтеност, много по-коректни практики и същевременно да може да представи обективни резултати от разходването на обществени средства.